Къщата на Исмаил Асан. Цареше отново пълен хаос. Чекай, как можахте да изгорим манджото? Така е. Фатмагио! Та-да-да-да! Асам! Вземи ключовете Та-да-да-да! и ги пази. Добре, Хасане. Ще ги пазя. Хасан не ядоса. Трябва да ги пазя. Добре, знаем къде са. А манджото? Хасан много се ядоса. Манджото. Аз манджа. Фатмагио! Да, Хасане. Ключовете. Пазих ги като живота си. Та-да-да-да-да-да-да! Това не са ключовете. Които ти дадох. Цезве? Пате шеф, не би мама само си приключи. Ами ще! Продължаваме! Защо ти глупо ми дава ключовете? Не съм виновен, Хасане. Той ги е взел без да... пипай! Той ги е взел без да видя, Хасане. Молете се. Та-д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 а! Първо манджата, За манчето не бях виновна. но сега е ключовете. Молете се, прошка, Хасане, прошка. Тази къща липса респект. Та-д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 а! Не, Хасане, не се. Що Аз повече няма! Достъпя!